Хей, знаеш ли кой става на 13 години? Точно така, Спорт Респект. 13 години, екип и любов към спорта. Без вас нямаше да сме тук. Затова днес ще раздаваме подаръци. Здравейте, пичове, искате ли да си спечелите награда от Спорт Респект? Да. Добре, ще ви показвам спортисти и за 30 секунди трябва да познаете 13. Ще се справите ли? Добре, пускам ви го. Ако нещо не знаете, казвайте пас. Пас. Майкъл Фелпс, да. Да. Братя Николови, да. Добре, Юсейн Болт, Йордан Йоков, добре, Серена Уилямс, да. Барбатов, Бербов. Майкъл Джордан, Да. Уау. Да, Уау. Да. Ивет Лаура. Роналдо. Как се каже? Това не е Стевка, не знам. Не става. Българска боксьорка. Аз съм пас. Добре, момчета. Меси. Гришо. Добре, връщаме се нещо. Всъщност единствено за тази злато, но тя е поред. Добре, момчета, свърши ви времето. Малко превишихте, ама аз ще ви дам станцията. Заповядайте. Ще ви раздам и по един ваучер. Да си вземете нещо от онлайн магазина ни. Последвай страницата на Спорт Респект за още интересни предизвикателства и игри. Ти може да си следващия печеливш.